хора, в днешното видео намерих някакъв път. Сега ще ви покажа, защото си опитах да си намеря топката. Ай, сега ще ви покажа пътя. Хора, аз съм си с тортинетката, не знам защо. Аз с нея карам. Това за какво е било, бе? Тут какво са правило? Това... Ето, може да бъде. Ама... Там намерих някакъв балон и от... Чакайте, ще ви покажа. Някъде е от тук. Къде беше пелганата? От тук се пробвах да мина, ама не можах, защото се отдарасках. Сега ще ви покажа, има някакъв балон. Има някакъв балон в другото име. Някакви балони, чак. Където е? Чат. Малко е скери тук. Какво има? Бро, what the fuck, това не е куче. То няма никой, бе. Там има балон. Братлека. В днешното видео реших да си търся предишните ми топки, където си играх с тях на футбол. Ама... What? Те са ми тогава, бро. Те са ми от 2019 имах Шампионската лига. От 2022 имах. Какво загубих ги? Баща ми просто реши да ги прибере, да ги свърли. Те топки стрят много хора. Аз не знам защо трябва да ги свърля, чат. Не ми казвай, че бро. Отидох тук за... Пак много съм изнервен. Да, това му казах, ми купи нова. Имах евро. Европейската 2018-2020. Ама...